Здравейте! Днес за пета поредна година на рождения си ден посещавам едно историческо място. Намираме се в Ботевград, в музея в Ботевград и днес ще говорим за Ботевата чета и по-специално за 10 от четниците на Ботев. Едно от стихотворенията на Ботев остава да звучи със силен отзвук и до днес в нашето съзнание. Всички ние се питаме какво е патриот. Патриот е душа дава за наука, за свобода. Не своята душа, братя, а душата на народа. Намираме се в село Скравена до Ботевград. Тук е паметник костницата на 10 от Ботевите четници, от групата на Георги Апостолов. В покрайнините на селото четниците са били заловени от баши бузука и набучени на кол. Техните глави са отрязани и след това местните са успели да ги откупят от местния феодал. Тук, в памет костницата, в село Скравена, са заровени 10 глави на Ботевите четници. Това е един от 100 национални исторически обекта, който е открит през 1982 година. Самия паметник костница представлява композиция на ридаещи майки за синовете си. Аз съм Георги Костов, роден на днешната дата 1982 година. За мен е чест да посетя обект 82 от 100 национални исторически обекта и да посветя рождения си ден на четниците, загиналите за свободата на България. Помни героите!